Нови пациенти на Спасителния център на Зелени Балкани Стара Загора поеха своя път към свободата. Днес заедно с деца от детски център Кукуряк, така както и с наши доброволци от Спасителен център за диви животни и студенти от Тракийския университет, които карат стаж от 3 до 5 курс, освободихме заедно 5 керкенеза, 2 обикновени мишелова, един голям ястреб, 2 щъркела и 2 таралежа. Всички те са пациенти на Спасителен център за диви животни, като са пристигнали с увреждания. Например, мишеловът и големия ястреб, както и щъркелът, са пристигнали при нас с фрактури, на които и трите вида птици са направени остеосинтези. След това са рехабилитирани и отново върнати в природата в България. Една от основните дейности, с които се занимава Спасителния център, е лечение, рехабилитация и връщане обратно на защитени птици обратно в природата, където им е мястото. Преди освобождаването на излекуваните пациенти им предстоят преглед, обезпаразитяване, обрастеняване. Първи е орелът. Децата идвали и преди, знаят целта на пръстените. Този мишелов също е сред късметлиите. Това е много емблематична птица, която се среща рядко на територията на България. Кило 0,55 тежи. Това най-вероятно е женска птица по теглото, тъй като е едра и голяма. Мъжките птици при хищните птици винаги са по-малки. Много често тези птици ги мразят галабарите, затова защото голяма част от менюто над 50% им е храна от гълъбите и сме приемали случаи при нас, в които много често или ги тровят, или ги отстрелват. Изключително здрава и борбена птица. Този щъркел е възрастен, защото клюнат му е интензивно червен. При малките е черен, а при младите птици е червен, с все още черни петна по него. Децата се запознават и с характерните за вида местообитания и хранителни навици. Тракторът, когато оре, те са зад него, защото от подземята излизат най-често, както вие казахте, мишки, но още по-често излизат полевки. И така по този начин щъркелите вървят отзади зад плугът на тракторът, откъдето се събират храна. А каква е историята на пернатия пациент? Този щъркел е от близо 2 месеца тук при нас, като е пристигнал с щупване на крилото, като не една, а две кости са били щупени. Нашите ветеринарни лекари, доктор Димитрова и доктор Теодорова, са му направили остеосинтеза и в момента след 2 месеца и няколко дни щъркелът е готов за освобождаване. Хайде, ние напиши му име, Зара. Ето тук отпред пише. Не знаем дали. Този щъркел може и да е женски. Щъркелите нямат полов диморфизъм, по който да ги познаваме какъв пол са. Птиците преминават през задължителното претегляне. Много често тези птици, когато дойдат при нас и са силно изтощени, много-много изтощени, са с много-много ниско тегло. Ние знаем долу-горе коя птица колко тежи, нали, според зависимост от нейната възраст, а ни нейния пол, дали е мъжка или женска птица. Затова е много важно да теглим винаги птиците, когато ги хващаме, за да знаем дали тази птица е годна за освобождаване. Виждате ли тук едни сини перца? Да. Виждате ли? Това са нови млади перца, които са тръгнали да му никнат, защото птицата е започнала да линее. До кога трябва да са прилинели тези перца? Есен. До есен кога? До кой месец? До септември. До септември, точно така. Нашите щъркели от България много често мигрират и зимуват в Нигер или в Чад. В Спасителния център има двойка възрастни керкенези, които поради инвалидност не могат да бъдат върнати в природата.
но те създават и отглеждат здраво потомство, което се връща на свобода. Освен това са и чудесни приемни родители. При нас пристигат много диви бебета-сирачета, които тези диви бебета-сирачета ги подлагаме на тези приемни родители. И така по този начин инвалидите птици при нас, освен че отглеждат техните малки, те отглеждат и бебета-сирачета, които са дошли при нас и сега заедно с тяхното потомство ние ще освободим и бебета-сирачета, които са пристигнали при нас в спасителния център. Моментът на освобождаването винаги е вълнуващ. Оздравелите бивши пациенти са на свобода, а с тях на помощ уроците ще останат незабравими. Днес научихме как да разбираме кога Щъркел е млад или възрастен. Също научихме как да разбираме ловните птици от женски пол или от мъжки са. На добър път, пернати приятели!